Беновска пита. Беновска продължава да пита. Политиката глупако. За енергията в политиката и за енергетиката и политиката отговаря Пламен Димитров, президент на КНСБ. Беновска пита. Не имах да. И продължаваме нататък. По същата тема за енергията в политиката и за енергетиката в политиката и в църквата, Пламен Димитров, президент на КНСБ. Добър ден. Здравейте. Конкретният повод да ви покана не един, но един от тях ме активизира. Вие искате по повод сделката с ЧЕС, Нарочната комисия в Народното събрание да извика редица институции, в това число и самия контрагент по договора и Нарком, и те да отговорят на някои важни въпроси, които вие поставяте. Защо вие се месите в тая работа, профсъюзите? Вие, КНСБ и Подкрепа? Ще припомня, че когато стигнахме до злополучната според мен продажба на българските енергоразпределителни дружества от правителството на Симеон Сакскобургготски, и двата синдиката направиха максимално тогава в приватизационната стратегия да бъдат залегнати изисквания, които според мен някакси забравихме. Припомнихме ги тук преди известно време и те пак потънаха. 700 милиона евро оборот на този, който кандидатства да купува ЕРП, тогава беше 7000 гигават часа електроенергия да я продавал годишно. Тоест, не знам дали... Тоест, има някакво ниво, фирма, от която... Сегашната фирма може да се похвали с подобни числа. Съмнявам се силно, без да съм сигурен. Но според мен тези изисквания бяха поставени публично тогава, благодарение на натиска, който имаше и от обществото, в това число от двата синдиката. А това първо. Второ, когато стигаме до подобни сериозни сделки, които стават очевидно непрозрачно към настоящия момент, все още, мисля аз, има много неща, които трябва да бъдат изяснявани от тая временна комисия. За мен инвестиционната стратегия на новия купувач също е неясна. Тоест, какви пари, откъде и колко ще бъдат вложени. Не говоря колко ще бъдат платени на ЧЕС, за да се придобие собствеността. А колко ще бъдат вложени в мрежата, как тя ще бъде управлявана за напред, така че надежността и сигурността на доставките на населението и на нашите членове в това число ще бъде гарантирана. И на следващото място ще бъде в приемливи размери тази инвестиция, която няма да предполага пък постоянни искания пред КЕВР за увеличение на цената на електроенергията към фирмите, към дружества, които работят също наши членове в индустрията, в икономиката и естествено към домакинствата, където пак са наши членове. Не на последно място, над 3600 души работят в самата ЧЕС, които много голяма част също са наши членове и не искаме да знаем какво са с тяхните работни места, с тяхните доходи и с тяхното бъдеще. Ако щете и от тази гледна точка, тези 3-4 групи въпроси ни накараха да поискаме и ние да участваме в този процес, поне в едно заседание, да имаме възможност и ние да задаваме въпроси на купувача и не само на купувача, на институциите, които така ще трябва да А има ли, господин Димитров, като председател на президент на КНСБ, някаква информация, че съществува напрежение, потенциално, то няма как да го знаете със сигурност, защото договора с ЧЕС още не се знае, лично не мога да твърдя подписан ли е, не е ли подписан, ще се подпише ли. Аз също не знам. Четем по медиите, това, което чувам. Дали съществува някакво напрежение, което заплашва работещите в ЧЕС, или вие просто искате предварително, превантивно да предупредите новия собственик, който и да е той? Ами, мисля, че вашия въпрос съдържа отговора. Искаме наистина, след многото разговори, които имахме вътре в нашите синдикални организации и структури в самата система, там има напрежение. Има напрежение заради несигурността и заради неяснотата какво се случва. Кой, кога, ще дойде ли, няма ли да дойде и къде дойде, какво ще прави. Това напрежение трябва да бъде артикулирано публично, не само, както казахме вече, навън какво се случва с цената на енергията, сигурността, стабилността, енергийната сигурност, националната сигурност, всичко останало, което вече се коментира. Блива повече от, не знам, сигурността на месец и повече. Но и край кращата, какво става вътре в самото предприятие. И за нас да чуем отговорите директно от бъдещия собственик, не знам, купувач. Имате ли отговор от Временната комисия по ЧЕС в Народното събрание? Тя заседава миналата седмица, сега пак има заседание.
Ние също пратихме нашето писмо в края на миналата седмица, така че очакваме буквално понеделник или вторник да чуем от господин Жельо Бойчев, председателя на Временната комисия, и се надявам да бъде положителен отговор. Не виждам причина да не е. Да. Но не на последно място, няма ли да ви обвинят, че вие синдикатите на всяка манджа ме роди? Не, аз казах, мисля, че няколко аргумента, които са достатъчно важни, а и в самия процес на приватизация, грешна според мен, тогава, не само като процедура и като механизъм, въобще като поведение на държавата по отношение на ЕРП-тата, ние тогава бяхме достатъчно ясно и силно въвлечени. Затова казвам, че смятаме, че имаме същото право и сега. Малко ще пренеса въпроса и ще се върнем обратно тук. Не знам дали сте видял тази седмица председателите на работодателските организации, четирите работодателски организации, членуващи в асоциацията на... какво беше? Едно такова нещо, дето го няма в правния мир. Асоциация на организациите на българските работодатели. Да. Само, че няма такова нещо в правния мир. Кое няма правния мир? Представителни организации на бизнеса са тези, които са придобили такава при приброяването, което правим на 4 години веднъж по закона. Това са КРИП, Стопанската камара, БТПП, Съюза стопанска инициатива и АЙКБ. Други такива няма. Всякакви абревиатури, които там се цитират... Тук става дума за КРИП, Божидар Дане, Васил Бевелев. Като такива обаче. Като такива, като самостоятелни организации, а не обединени в някаква асоциация, като някой говори от нечие име без да ясно. Няма такава асоциация, не пак. Такава асоциация, представителна организация на бизнеса няма. Има защото... гражданско сдружение някакво. Така? То не представлява бизнеса. Защо? Това казвам, защото не е призната по смисъла на закона, не е участвала в процедурата по преброяване и няма национално представително, няма национално представително качество. Много интересно това. Но господин Домощев има с КРИП, господин Данев и така нататък. Всеки един това, значи Божидар Данев, КРИП, Васил Бевелев. Господин Данев не би трябвало да може да говори от името на всичко останало. Това искам да кажа в случая. Как ти обратното? Те говорят в момента като граждани. Как като граждани? Божидар Данев, Васил Бевелев, Кирил Домощев, Цветан Симеонов. Божидар Данев, БСК, Васил Бевелев, АИКБ, Кирил Домощев, КРИП, Цветан Симеонов, Българската търговска промишлена палата. Така. В качеството си на физически лица, подчертавам, са изпратили жалба до омбудсмана на Република България срещу двете топлоелектрически централи, стопанисване от дружествата АИС и Контур Глобал. Става дума за двете Марици, Марица 1 и Марица 3, които са американските така наречени централи. И четиримата подчертават, че тези електроцентрали неправомерно ползват държавни помощи, незаслужени привилегии, бъркат в джоба на индустрията като цяло. Такива жалби, казват те, биха могли да отправят още 6 милиона пълнолетни граждани и гласоподаватели, защото тези централи изземат непазарно по 450 милиона лева годишно. И така нататък. Вие бихте ли се присъединили първо към едно подобна жалба към омбудсмана? Вие считате ли се за огребен от Марица изток 1 и Марица изток 3? Този въпрос е риторичен според мен. Ако помните преди 3-4 години, ние бяхме заедно тогава всичките 6 организации, двата синдиката и 4-те на бизнеса, когато повдигнахме проблема с американски централи въобще. И го поставихме и тук, и пред Брюксел, пред комисията, така нататък, така че не е нов този въпрос. А това, че четиримата като граждани са сезирали омбудсмана по тази тема, според мен е някаква закачка. Защото, е закачка. Защото аз няма как да видя възможност госпожа Мая Манова с цялото ми уважение към нея да има инструментариума да реши този въпрос. Какво по новия закон, да, който има. В момента... Има право да получават такива жалби. Те затова се и закача с нея, очевидно. Да. Тъй като бяха против това и качество и тази функция, която мина през парламента. Не, има спорове по закона, може би те искат да... Така, това е друга тема. Да. Така. Аз така го разбирам, като някаква закачка към но въпросът с Марица изток 1 и Марица изток 3 продължава да виси като дамоклев меч. Така, значи затова почнах с същината на проблема, по който ние имаме абсолютно еднакво виждане с бизнеса и смятаме, че е крайно време всички непазарни всъщност механизми, които са договорени във времето назад, и това са и ВЕТ-та, и някои когенерации, които не са никакви истински когенерации, всъщност са така измислени механизми за получаване на ресурс на гърба на населението и фирмите, е крайно време действително да се сложи ред и да сложи точка на това. Не съм сигурен, че само тези мерки, които се предлагат сега на премиера в тези ръкосрещи, които имаше бизнеса, за промяна в закона за
енергетиката и който Делян Добрев лансира, не съм сигурен, че те ще решат този въпрос радикално, докато няма ясен отговор от Брюксел по това дали е държавно помощ, това, което се случва с американските централи, например. Аз не виждам как ние ще разплатим този възел самички. С Майя Манолова, без нея. С Бойко Борисов. И дори с Бойко Борисов. Вие нещо чувствате ли нещо... Без Брюксел казвам, че е възможно. Разбрах, да. Но нещо... как да кажа, с работодателите нещо, като че ли не се разбирате толкова, колкото по-рано. Има няколко теми, по които имаме различия, но аз се надявам, че по някои от другите ще намерим общ език. Имахме някои срещи с част от бизнеса през последните месеци. Аз смятам, че проблема с кадрите, който е най-тежък в България в момента, но не непременно единственото му решение е през нос на работници, като не отричам, че и това има елемент на възможност и ние сме окей с някои от измененията, които минаха. Други бяха им против, тъй като отиват в някои крайности. Но като цяло внос на работници ще има, но в никакъв случай през този внос няма да бъде решен системният проблем на липса на кадри на българския пазар, а ще бъде решен през други възможности, най-важни според мен и ходове, и увеличението на доходите. Не единственият и този инструмент, бързо веднага да кажа, макар че е много важен за нас. Естествено, общата среда, условията, в които живеем, здравеопазването, образованието, ред неща, криминалната контингента и престъпността като цяло. Но тук смятам, че можем да намерим някакъв общ език и като че ли имаме някакъв напредък по квалификацията, начина по който се организира тя и продължението и в тази посока. Един много важен въпрос. Другия въпрос, доходите, ако можем да намерим нещо като общо решение, ще бъда много щастлив също. Един много важен въпрос към да задам, господин Димитров. Вие сте поред причини, не само като президент на КНСБ, но като личност, активно присъстваш в политиката. И това няма как да е иначе. Какво мислите за предстояща среща утре в деня на Тракия между върха на Европейския съюз и президента на Турция Ердоган в Аксиновград под, през медиацията на България и министър-председателя Бойко Борисов? Кратко, конкретно... Кратко, тежка среща. Според мен е с много ясен край. Имах възможността през седмицата в Брюсел по време на тристранната социална среща да разговарям и с премиера, и с господин Туск, и с господин Юнкер в този формат, който бяхме. Не мисля, че ще бъде лесна. Не мисля, че ще има кой знае какви постижения. За добро или за лошо, колкото и да е неприятно да го кажа. Аз лично не съм голям оптимист за голям успех след тази среща, в която и да е било посока. Единственото, което очаквам е наистина минималната цел, която си поставяме, да се препотвърди по отношението към споразумението с Турция по отношение на мигрантите, по-скоро на бежанците. А дали ще се плати, е също един голям въпрос, който ще остане според мен с отворен край. Съгласен ли сте, че дори и резултата, ние обикновено сме склонни максималистично да очакваме какво ли не, дори резултата да бъде малка крачка в тази посока, в която вие очертавате, това е, може би, най-важната историческа среща от най-новата ни история, поверена в български лице. Аз смятам, че каквото и да се случи, самата среща вече е някаква стъпка. Тоест, дори нищо да не се разберат, буквално нула да се разберат, пак е някаква стъпка напред. Самия факт, че се виждат и почват да говорят. Защото виждате, че някои дори не си и говорят още. Говоря на глобалната сцена. Така че това е пак някакъв... Изключително много ви благодаря за присъствието. Желая ви успех. Мерси. Павел Димитров, президент на КНСБ. След кратък анонс продължаваме нататък с Емил Радев, евродепутатът от Европейската народна партия и ГЕРБ. Беновска пита.